Ние дойдохме на един друг плащ, който сега супер много ни харесва. Пясъка не е като българския, пак е малко ситен, има камъни, но е доста по-хубав от вчера. Сутринта ходихме до Джумбо да си купя. Нямаше розови, затова си взех същия в зелено. За съжаление, исках розово, но няма нищо. Купих си нов бански, който да ми е в комплект с пояса. И така, сега ще ви покажа самия плащ как изглежда. Уникална и още няма много хора. Надявам се и водата да не е много дълбока, за да мога да си се отклицукам. Сега ще ви покажа как изглежда самия плащ. Влезахме в центъра на Кавала и си търсим местенце, където да седнем да изпием по някой коктейл. Много е горещо, изключително е задушно. Има супер много комари и мен супер много ми ядат. Но какво да се прави? Тук е много красиво, всичко е много голямо, подредено. Няма я блъсканицата, която е по принцип в България. И много ни харесва.